сме чували за краля на влаковете Ориент Експрес. За съжаление, малци не могат да си позволят това скъпо удоволствие да пътуват с Ориент Експрес. Доскоро се знаеше, че има само един българин, който е работил на това бижу. На релси, едно момче от Велико Търново. Оказва се, че това не е съвсем точно. Повече ще разберем от Божила. Пътуване за богоизбрани. Така наричат преживяването да пътуваш с най-известният влак в света – Ориент Експрес. Аристократичното очарование на релси вдъхновило английската писателка Агата Кристи, както и още безброй знаменитости и хора на изкуството, и до днес едно от най-луксозните преживявания, които малцина могат да си позволят. През годините легендарният влак променил маршрутите и имената си. И днес официално е наречен Венеция Симплон Ориент Експрес, а на борда му работят около 50 човека. Сред тях е и българката Рени Драгнева, която повече от 10 години живее в Италия, а от 2 е старши стюард на борда на най-голямото бижу на релси. Всеки път, когато ти пишах, ти беше в някакъв различен град. Откъде идваш сега? Последното ни пътуване беше до Бург-Сан-Мориц. Минахме и през Виена, и през Париж, и още много други градове. Колко време не си си била в България? От няколко месеца. От миналата година, лятото, бих казала. Историята ми с влака започна преди много време. Видях един пост в Инстаграм. Тогава разбрах за влака. Точно тогава бях загубила последната си работа и търсех работа. И случайно за първи път видях влакът да спира близко до апартаментът на родителите ми. В интернет видях, че търсят хора и съответно реших веднага да пробвам. Техните така изисквания, които имат към кандидатите. Първото е да се знаят езици. Спомням си, когато менеджерът на влака ми се обади, аз изобщо не го очаквах. Може би няколко дена след кандидатстването. Беше генерално представяне на работата, предупреждение, че може да бъде и тежък труд и съответно изисква се и много характер. Защото е работа, която е била извършвана предимно от мъже, и съответно започват да наемат повече жени. Макар че до момента няма никакъв опит в подобна професия, по случайност или не, родният град на Рени е Русе. Мястото, където през далечната 1886 година е била построена първата ЖП линия в България, свързваща града с морската ни столица Варна. А днес там се намира и единственият музей на транспорта у нас. Смяташ ли, че това е случайно? Никога не съм очаквала да работя в тази сфера, както обичам да казваме, като една сбъдната мечта, която не знаех, че съм имала. И не вярвам в случайните неща. Преди няколко месеца излезе информация, че Николай Симеонов е единствения българин, работещ на влака. Това не е така. Засичате ли се често с него? Понякога дори сме в вагони близко един до друг. Много добре се разбираме, защото е страшно точен човек. Вие двамата изпълнявате една и съща длъжност. Да. Нашата длъжност е, че сме отговорни за целият вагон. Всичко, което става в вагона, колкото става въпрос до сигурност, сигурност на самите хора, сигурност на самия вагон, качество на продуктите, чистота също, поддръжка, всичко сме отговорни за него ние. Като те посрещнахме с горещ шоколад, ти предлагам да се пренесем на едно друго място. Ти идваш от Ориент Експрес, но пък ние ще те заведем на Корона Експрес. И изборът ни изобщо не е случайен, защото именно тези вагони някога са били предназначени за официалните пътувания на цар Борис III и неговото семейство. А легендите разказват, че баща му, цар Фердинанд, е имал възможност да бъде машинист за един ден на едно от луксозните му пътувания с Ориент Експрес. Пътуване, за което може да ни разкаже единствено човек отвътре. Самият влак е като една магия, едно магическо преживяване, което връща всеки един от гостите назад във времето. Трябва да сме в перфектен вид,
винаги с, когато сме навън, винаги с цялостна униформа, с ръкавици, с шапка. При нас винаги имаме един червен килим на официалните спирки, където слизат гостите. Но преди да слязат, примерно, почистваме винаги дръжките на влака. Винаги всичко трябва да се поднася на поднос с сребърните прибори или с порцелана. Много известни хора ли се накачват на него и ти имала ли си досег с тях? Анджелина Джоли, може би. От 21-а година беше с нас. Аз не бях на това пътуване. Точно това пътуване го пропуснах, но знам от всички, че била много уважителна, много, много приятна личност. Дейвид Бекъм и Виктория. То малко по-инкогнито са те. И чувала съм от колегите, че тя е била малко по-специална. А то е точно обратното. Има такива случаи, в които хората събират доста дълго време, защото е голяма мечта и съответно не винаги са с много големи възможности, но се подсигуряваме всеки един от тях да бъде третиран като царска особа, така да се каже. Рени казва, че мечта е някой ден да стане мениджър на Влака на кралете и ние й го пожелаваме. А ако тази мечта ви звучи наивно, сетете се, че в началото на историята едно момиче без никакъв опит в подобна професия просто видяло снимка на най-известният влак в света, а днес вече пътува към поредната световна гара.